И да, може би след предишното клип ще очаквате да говоря нещо пак, което да бъде прекалено остро или нещо такова, но ви казах, че ще бъде малко по-спокойно. Ще бъде малко по... не знам си какво. Преди един месец горе-долу написах в коментарите, че всяко нещо си има край. И написах допълнение, че и моят край наближава. И не мисля, че съм ви излъгал тогава. Беше абсолютно честно казано и написано. И... да, сега не знам просто какъв, по какъв начин това да го кажа, по какъв начин да започна да го казвам. Че, нали, да прозвучи някакво нормално и да не получа някакъв хейт или нещо подобно. Но реално след това няма да ми пука дали получавам хейт или не. Защото вече 3 години снимам клипове. Вече 3 години намерих толкова много приятни хора в интернет пространството, които ме подкрепят, които винаги са до мен с, нали, с това, което правя. Винаги се опитват да ме накарат да се чувствам по-добре. И искам да им благодаря на тези хора. Тези хора, които бяха през, нали, пак тези 3 години с мен, но се опитваха да използват моята добрина, нали, да се възползват от моята добрина по-скоро, да ми използват и мен, да се опитват да ме манипулират, да също така хората, които ме псуват, които така и не разбраха за тези 3 години, че това, което правя, не е нещо, което го правя сякаш съм си истински аз в клипове. Много пъти съм ви казвал по някакъв начин, дори не точно, нали, дори не директно, ами с намеци съм ви казвал, че това по клиповете всичко е роля и го правя само и само за ентертеймент и за забавление. Не го правя, защото така се държа в реалния живот. Казвал съм го няколко пъти, повечето от вас, които са истински фенове, го знаят. И защото искам да благодаря на хората, които още от самото начало са знали, че аз няма да се откажа толкова дълго, че ще правя нещо и ще го започна сериозно. И просто много ви благодаря за подкрепата на всички. Просто не знам, не мога да ви благодаря достатъчно много. Няма как да ви благодаря по някакъв, нали, начин, който да си заслужава, защото просто вие сте ужасно много хора, които... надявам се, ако все още има хора, които, нали, вече мислят, които гледат този клип. Но това искам да е последния клип, който качвам в този канал. Някога. Сега не мисля да качвам вече клипове в този канал. Не мисля да качвам въобще клипове. Мисля, че е време да се откажа от това. И надявам се да уважавате това. Да уважите решението ми, което съм взел. Не искам да казвате: о, не, Вено, моля те, някакви такива неща. В смисъл, аз не съм умрял ли нещо такова, че да се садате или нещо такова. Просто няма да качвам клипове. Това не означава, че няма пак във Фейсбук да спама някакви простоти, че няма пак в Аска да ви отговарям на дебилните въпроси. Не означава, че в Скайпа няма да ви добавям разни рандом фенове в разни дискусии с мен и Влади, за да ви псува през това време. Просто не искам да се чувствате гадно, защото аз се чувствам по някакъв начин страхотно за това. Чувствам се добре, чувствам се, че продължавам напред по някакъв начин с това, че спирам да правя клипове. Искам и вие така да се почувствате, да намерите някой друг човек, който да гледате. Не съм само аз, който качвам клипове в YouTube. Не съм... да, може би съм само аз единственият българин, който влиза в... си изградил перфектен образ в клиповете. Образ, който изглежда реалистичен. Образ, който е арогантен, псува доста и така нататък. Но това е лично мое решение беше да го изграда този образ, аз да съм този образ. Защото реално, ако съм самият аз в клиповете, си знаех, че няма да ме харесвате. Но още от самото начало, веднага след уроците на After Effects, опитах да го направя това и се получи. И наистина хората харесаха човекът, който се опитвах да бъда. Не харесаха самият мен.
харесаха, нали, този Веном, който снима клипове, но той и аз сме реално един и същ човек, просто той се държи различно по време на клипове, нали, просто кажа, да, леко като шизофрения звучи това, нали, но просто аз за тези 3 години, откакто снимам, да, започнах на 25 септември 2010 година, тогава качих първия си клип някога. Сега приключвам на... Не знам кога ще го кача този клип, честно казвам. Нямам никаква идея кога ще го кача. Но съм го снимал предварително и до момента, до който го кача, абсолютно никой не... Няма да знае, че спирам да качвам клипове. Дори хората, с които си говоря най-често, като Влади и Маечката, и Хими и така нататък. Не съм им казвал на тях, че съм го мислил от много време да се откажа. И то официално. Но, както казах, това не означава, че умирам или нещо подобно, така че няма нужда да се садвате. Както казах, има много други хора. Ако трябва, може да прегледате някои мои стари клипчета, пак да се позабавлявате, ако са ви забавни, разбира се. Не искам просто да се чувствате тъжни, защото предишните няколко пъти, когато мислех да се отказвам, много от вас или ме хейтвах, или се чувстваха гадно. Но разбирам, че ме хейтвате за това, че може би съм ви разочаровал, че спирам да покачвам клипове, но все пак човек расте. И мисля, че вече не е моя работа да го правя това, защото повечето от вас не са много големи, които ми гледат клиповете. И просто като аз раста, не някакси... Не мога да ви го обясня точно, но... Не ми е някакво интересно да снимам вече. Просто така искам да го кажа. Не, загуби ми се забавата, прекалено много хейт получих. Не е само заради хейта. Не си помислите, че само заради хейта, че само заради хейтери се отказвам. Не, заради хейтерите никой не бих се отказал, защото така ще ми направя удоволствие нещо. Те не са причината. Но, в смисъл, мен ме дразни това, че ме хейтват. Но все пак всеки си има собствен вкус, нали? Не може всеки да ме харесва. Нормално. Нормално, разбира се. Не съм създаден, за да ме харесва всеки. Но... не знам просто... какво да кажа. Искам да ви... сега искам да го напсувам. Това много гадно, че ми... Просто изчакайте ме да го напсувам, докато си довърша речта. Готово. Приключихме. С малко псувним. Сега да продължим вече. Много се дразна, когато говоря нещо сериозно. И някой гаден пишлегар ме прекъсва във Фейсбука, за да ме пита за да ме пита как да си купи Майнкрафт, за да ме пита как да си инсталира Майнкрафт или нещо такова. Което ми навеждаме на друга мисъл, че едно от нещата, които най-много ме дразнеше през това време, е, че хората постоянно ме питаха за всичко. Аз не съм... бих дал пример с Господ, обаче знаете, че не съм религиозен. Аз не съм, да речем, Чак Норис, че да знам отговор на всичко и нещо такова. Така че не беше нужно да ме питате за абсолютно всичко. И да, съжалявам, аз опитам се да имам свободно време по някакъв начин и не мога да ви отговарям на всички въпроси, защото абсолютно всеки ме пита кога ще има нов клип, как си инсталира Майнкрафт, как е сото мод на Майнкрафт, дай IP за сървъра ти, макар че нямам сървър, разбира се, но всички си мислят, че имам някакъв сървър, някакви хора си мислят, че имам сървър. Нали, аре да снимаме и всякакви такива неща. Но се радвам, че тези хора поне са проявили интерес към мен, независимо дали са ми изглеждали леко ретарднати. Все пак тези хора по някакъв начин са ми помогнали. И са ме следяли, това е най-важното. Искам да ви благодаря. И за това също. Но не знам, просто този път наистина сериозно мислен да не качвам клипове. Не знам въобще дали някога бих се върнал да качвам клипове. Може би бих се върнал да качвам клипове. Не ви обещавам, че напълно ще се махна, защото не мога да дам обещания, които не мога да спазвам. Да, някои от вас знаят, че се опитвам да спазвам абсолютно всички обещания. И тези някои от вас са ми били доста близки, вероятно. Или са ми доста близки. Да. Така че... Просто... Не знам какво да кажа, не знам как да се извиня, че да ме разберете, как да се обоснува, че да ме разберете, че да не ме разберете грешно, това искам да кажа. Но от сега нататък, както казах, не мисля да качвам вече клипове, мисля, че вече няма абсолютно никакъв смисъл. Не, и това доказва за пореден път, че не го правя за парите, защото много от вас си мислеха, че само за пари го правя, че аз качвам клипове, за да взема някой лев само.
месец. Защото ако беше за парите, аз щях да качам клиповеца по 1-2 минути и щях да качам по 10 клипа на ден, нали, за да събера повече гледания. Следователно, нали, повече гледания, повече пари. Но аз качах по един клип на ден или дори по-рядко. Но това е. Съжалявам, че не успях да си довърша Mass Effect. Това е нещо, за което съжалявам най-много, че една от любимите ми поредици никой не я уважи. И аз се опитах да довърша, но не успях просто. С всички сили се опитах да съжива тази поредица. Какво ли не направих, само и само се опитате да гледате, но много малко хора гледаха и това е положението. Завърших поне Back to the Future, една поредица имам завършена, имам там някакви Майнкрафтове. Вие си знаете какво имам, няма нужда да ви обяснявам. Така че да. Ще продължавам от време на време да може да пускам някакви стримчета, обаче няма да игра игри. Както знаете, там ще пускам разни песнички и разни глупости, се правя на идиот, ако ми е, нали, ако няма какво да правя. Така че да. Ще ви разбира напълно, ако се unsubscribe-нете за мен. Даже ви препоръчвам да го направите това, защото наистина за момента нямам никакви намерения да качвам повече клипове. Не искам да събирам кой знае какво внимание, драма Queen да прави разни такива глупости, да ми пишете в коментари някакви такива неща. Просто това е решение. Не мисля, че трябва да го промените, не мисля, че е нужно да го променявате. Аз съм го решил. И да, това е. Мисля, че трябва да уважите мнението. Както аз уважавам вашите мнения, когато ми препоръчате да игра нещо, така искам и вие да виждате поне веднъж моето решение. Така че това е. Не знам какво да кажа. Ако някой има нещо да ми пише, Facebook имам, знаете, добавете ме. Facebook, така се пише там. Ако е нещо много глупаво, ще ви блокирам. Разбира се, защото съм арогантен и гаден. Но това е общо взето. Надявам се да имате страхотен живот, страхотен успешен живот. Пожелавам ви много успехи, пожелавам ви да сте живи и здрави, това е най-важното за напред. И искам просто да направите това, което аз не успях да направя. Бъдете себе си, аз не мога да бъда вас. Бъдете себе си. Това е, не е нужно нито да сте мене, не е нужно нито да сте Спарко, не е нужно нито да сте който и да е друг, дето снима. Просто бъдете себе си. Да, странно е да го чувате от мен, човек, който почти не е бил никога себе си, докато е снимал клипове. Но ви оказвам това като съвет. Ако искате, просто на мен ме провървя, нали, случайно, като не бях себе си. Да ли? Но в реален живот си бях себе си, това. На мен си ми харесва най-много. Хората, които ме познат, си знаят, че си бях себе си извън клиповете, само в клиповете не бях себе си. Така че, да, няма какво повече да кажа. Не мисля, че имам нещо, което да казвам, а и не мисля, че и на ваше ви е приятно да чуете, ако нещо имам да казвам. Така че просто ще приключа с това. Акаунта няма го затварям, няма нищо да трия клипове, нещо такова. Ще ги оставя да си ги гледате. Мисля, че поне това заслужавате. Мисля, че заслужавате да гледате клиповете, ако искате, когато ви падне, ако ви харесват. Мисля, че напълно заслужавате тази възможност, поне според мен. Така че да. Fuck money, fuck fame. Просто не е само до пари, известност и слава. Става въпрос до достоинство в моя случай. Става въпрос, че когато започвам да губя себе си, да губя това, което съм, мисля, че по-добре да се оттегля и хората да ме запомнят с добрите неща, които съм правил, просто с моите клипове, с моите глупави тъпи шеги. Това искам да ме запомнят, а не с последните булмачи, които правих напоследък, които не се получаваха, както виждате. Не се получаваха клиповете ми напоследък. Това също е друга причина. И да, това е. Това е клипа. Надявам се, че го изгледахте. Благодаря ви много за всички тези години подкрепа. Наистина го оценявам. Мисля, че вие сте едни от най-важните неща в живота ми. Поне бяхте през последните 3 години. И просто вашата подкрепа, хора, наистина ми повлия много и може би съм бях станал арогантен за точно заради това. Не знам точно защо съм станал арогантен. И поне много хора мислеха, че съм станал арогантен. Но просто трябва просто да ви благодаря на вас. Не мисля, че друго има нещо, което да кажа.
няма нужда да ми спамите на лично в YouTube. Въобще не ми пишете в YouTube. Ще прочита коментарите отдолу под този клип някой ден. Ще ги прочита, де. Ще имам време 100%. Но няма нужда да ми пишете в YouTube. Пишете ми в Facebook, в Ask.fm имам въпроси. Не ме питайте само там защо спирам да снимам. Обясних много добре в този клип. Поне така мисля, че съм обяснил. Така че, да. Много ми е тежко в момента, честно. Но, не знам просто. Не знам, изчерпах се от думи в момента. В момента не знам какво да правя. Нямам идея как да завърши този клип. Надявам се да не съм ви разочаровал, макар че предполагам съм ви разочаровал с това накрая. Но има други хора, които качат. Моля ви, абонирайте се. Хората, които съм ги сложил дясно, абсолютно всеки един от тях заслужава абонатите си. Готика заслужава се абонират за него, Спарко заслужава се абонират за него, Fire заслужава. Всеки от страни, който съм го сложил, е човек, който заслужава да го гледат хората. Не съм избрал случайни хора, които съм сложил страни, дами и господа. Повярвайте ми. Така че да. Мисля, че е това. И тук са накрая ми се направя едно кредит с меню. Да благодаря на абсолютно всички хора. Пъш кайте. Айде. Едно кредит с меню. Ще сложа тук да върват текстове. И ще сложа на кой благодаря. Айде. И някаква музичка. Готово. Гледайте, наслаждавайте се. Благодаря ви много за всичко. Давай всичко от мен. И ако искате, наспамете навсякъде във Facebook, в Twitter, долу в коментарите, на профила си, където можете, по клиповете си, по сайта на клиповете си, където искате, напишете хаштаг. Дъгъда, ае. Чао.